Добър ден, уважаеми зрители. Вие сте с прогнозата за времето по българската национална телевизия. Малко по-високи в сравнение с вчера са минималните температури днес. В интервала от минус 10 до 0 градуса, в София след минус 11 тази сутрин беше минус 7 градуса. Максималните температури днес ще бъдат между 5 и 10 градуса, в София около 4. Ще духа слаб в северо-источните и планинските райони, както и по Черноморието, умерен юго-западен вятър. Обучността ще продължи да се увеличава и в края на деня. На отделни места в западна България ще има слаби валежи от дъжд и мокър сняг. И през нощта ще има слаби валежи в повечето райони от дъжд. В северна България и високите полета в западна от сняг. В северо-западна България има условия за образуване на поледици. Минималните температури утре ще бъдат между минус 2 и 3 на морския бряг от 3 до 7 градуса. Максималните между 4 и 10 в София, около 2 градуса в комбинация с умерен в северните и източните райони силен вятър от запад-северозапад. През деня облачността ще намалява и след обяд в по-голямата част от страната ще бъде слънчево. На морския бряг, още преди обяд, облачността ще се разкъса до предимно слънчево. Ще бъде ветровито с временно силен вятър от запад-северозапад. Максималните температури там са между 6 и 9 градуса. И в планините сутринта облачността ще е значителна на отделни места в масивите от Западна България все още слабо ще превалява сняг. След обяд там ще преобладава слънчево време, ще духа умерен, по високите открити части и силен вятър от запад северозапад запад все ще бъде предимно слънчево, но в четвъртък и петък ще има райони с превалявания от дъжд. Затопленето ще продължи, но няма да засегне районите с по-трайни мъгли. В събота предстои рязко и съществено застудяване и валежи от сняг. А според по дългосрочните прогнози в неделя, валежите ще спрат и през следващите дни отново ще бъде предимно слънчево. Очакванията са през повечето дни до края на януари температурите да са по-високи от климатичните норми. Голяма вероятност за новост, застудяване и сняг има в края на месеца. Следващата прогноза за времето е преди новините в 18. Приятен следобед!